се крие вече? Ами не дей. Намереният. Найден. Или плащате, или изхвърчате. Как забрави за найема? Абе, както се забравя. С една кака в чата, голямо чатане. И тия каки в чата. Какво стана? Тая дъртофилница само плаши гаргите. Не си изхарчил парите. Не съм, абе. Какво си ма заела и ти за този найем не мога да разбера? Как беше с нощи? Нормално, как да е било. Сестра му дойде ли? Каква сестра? Та патка ми върза ти Никия. Тя за каква си мисли, бе? Бати флёрцата заспава. Колега, предполагам, осъзнавате последствията от вашите действия или по-скоро бездействие? Какво ти липсва? Не, страх, текст. Писна ми от тебе. Престани. Остави ме на мира. Не мога. Не съм искала да идваш. Да, обаче аз... Отвори вратата и...